Xbox скрип, и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената. Ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от Xbox 7, аз съм Верам 9.6, но и ме виждат и тук и тук. Тоест и на екрана и някъде си мене си. И днес ще играем някаква игра Life for Speed, която ми препоръчах да играя и аз много съм заинтригуван от такива интересни игри, които ви интересуват и вас, затова ще пробвам. Ето защото тук вече съм играл на един NASCAR, но се пречуках за 2 секунди. Та ще игра с Волан. Logitech, ето го виждате. Само ще нека стар. Добре. Да, ето сега пробваме тук да направим някаква посудия. Аре, педалите къде са? А, така. Добре. Сега ако направя 10 обиколки и оцелея, вече съм герой. Това тук ми е микрофона между другото. Аре. Мани, какво става? Аре! О, да. Почва се! Yes! Не! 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 Добре. Има ботове, ама не ги вижда нещо. Се клати! Дай газ! Много готино на нас, карите ще се завия само наляво. О, не се беше разбил. Добре! Добре! О, не! Добре! Най-бързо ми колко 3-6 секунди! Как се пускаш след това за... за пит-стоп, така ли? Да, добре. А влезем в пит-стопа, нека? Какъв е смисъл за това влизам от пит-стоп? Не мога го ползвам. Не бе да просто отидат. Честно. Е, сега просто как ще набирам мазо. Дай гас. Аре, аре. Аре, аре, почваме момчета. Това е с кола Формула 1 на нас, каре. Това вече е интересно. Без да го блъскам. Добре, ето видим по друга камера. О, шит! О, what the fuck! Бе, така на камера, бати сме! О, май гад! Добре. О, на камера беше ужасяващо просто. Шумахер. Тясно от мен. Пред мен в момента. О, и промара Шумахер! Игра за втори трети път тази игра, така че съм доста слаб наистина. Оле. Шумахер. Е, направо ги е на страх момчета. Опа! Ой! Жив съм, добре. Леко дръсках само. Сигурно има гаранция. Няма да има проблем.
си е много добро управление на играта. Не е като Need for Speed. Смисъл, Need for Speed има доста гадно управление. На мен между другото вулана ми е доста чувствителен. И ако завия много рязко, просто не знам какво. Затова вижте, дори я завия леко и то колата се завия. Да. Ако завия много рязко, вижте. Ако завия до края е... Направо ще превърта гумата, да. Стигам до гия шума. Леле, искате ли една катастрофа да направим? Аз ще направим една катастрофа. Бе, разбрах, стоп гол пеналти, ара май ми го това от голямата, какво ще кажеш? Еее, по-лоши! О, най-бързо бе колко в момента. О, къде карам аз сега, като гледам нагоре? Айде, това беше хубаво. Умрехме там, писти крак. Айде, сме се джастив някакъв, искаме как спец. Аз ще направим от друго състезание, нещо друго. Дайте, аз мога на пипс, да ги манам всички тия айде. Как ги манам всички айде, на веднъж, така ще ги манаме. Добре, трябва да сменим колата сам. Трябва да намеря някакво писта. На която да играем, че това нещо на нас кара на меки филми. Беше трак, ето. Това изглежда, това изглежда готино. И това, ето на това ще играем. Коп ще играем, защото не съм много добър. Окей. Обаче не ми играем с... Това ми ще сме някакъв филми. Опа, не тава. Окото и тая е добра, гордо. О, добре. Не, десно бикоки. Две ще направим. Чао, аз снимам ли в момента? Снимам. Само да проверя дали снимам, защото... Чао, едно маза да някой да ме прекъсва, докато се опитам да си ям вафличките. Мура. Дадам няколко ботове. Не знам как да им сме на трудността. Няма се занимавам. Е, бива ли толкова тънка писта, бабата? Това да се потроша още на първия завой сил. Ти, какво беше това, бе? What the fuck беше това? Не, честно кажете, какво беше това? Заеби, бе, пати простотията. И това беше шокомен, радвам се, че кажа.